Царският орел е световно застрашен вид, като популацията му в световен мащаб намалява. В България има само около 25-30 двойки, като се знаят гнездата на 24 от тях. В миналото царският орел е бил, може би, най-разпространената гръблива птица в България, като преди около 200 години той е наброявал около 2000. Днес виждаме, че е намалял стократно. В миналото царският орел е смятан за свещена птица. Българите са го наричали кръстат орел. На гърба той има бели петна, които образуват нещо подобно на кръст. И българите са смятали, че царският орел предпазва реколтата по време на бури. Както и при други видове, причините за намаляването на царският орел са комплексни, като най-важните от тях са рисковата електропреносна мрежа, отровите, също така отстрела и използването на пестициди в селското стопанство и земеделието. Тези данни установихме благодарение на сателитната телеметрия. В рамките на нашия проект ние проследихме 22 царски орела, като сателитните предаватели бяха поставени на малките в гнездата, след което ние следихме всеки един момент от техния живот. Благодарение на тази методика ние успяхме да установим, че електропреносната мрежа е основният проблем, от който загиват царските орли. Дейностите за подпомагане на царският орел в рамките на нашия проект са много разнообразни. Ние успяхме да изолираме над 500 рискови електрически стълба, като по този начин гарантирахме сигурността на 3 размножаващи се двойки. Също така поставяме изкуствени гнезда с цел привличане на млади птици, изкуствено подхранване през зимния и през размножителния период. Закупихме земя с лаугери и гарантирахме хранителната база на основната част от популацията в Сакар. Също така извършваме и много други разнообразни дейности, като среща с земеделски стопани, образователни дейности и други. Царският орел е моята любима птица. Занимавам се с него от доста години и тя е една много красива птица също така. Според мен има много естетична стойност и надявам се да успеем да го опазим.